Здравейте, аз съм Шерлок Хекс и както виждате, днес играме GTA 5 онлайн. Играме Homing RPG vs. Insurgents. Е, това какво казах. Както виждате, аз съм с спринта в отбор, само че той не се вижда, той някъде изпаднал надолу, не се знае къде е. Той в момента стримва и за това не говориме, но така, надяваме се да ги смажеме. Има залог от 10 000 на нас, но другите не са заложили, така че... не мисля, че... залогът ще бъде прият. Така, ние трябва да бъдем с RPG-тата, щом сме тук. Надявам се да има RPG-та, не пистолетчета. Моля ти се, моля ти се. О, боже, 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 какво е това бе тук, да не падна случайно? Брат. А, не падам. О, скарах се къва. Спринте, какво си добавил, брат? О, май гад. Тук да няма стики бомбс. Ай, това бати кривото. Уху! Леле мен! Бега тук, бега, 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 бега. О, има и такива RPG-та, супер. Супер, шо ми има и такива RPG-та. Уху! Взели го! Е, това беше твърде далеч. Той беше твърде далеч. Така, само че откъде се взима това? Също ти май имаш такива от началото и после нямаш. Фак. Добре, мен, ти трябва да умреш сега. Браво! Уцели! Фак! Как шара се фърля? Кой е лефнал? Някой може би спектейтър. А, фак, ако бяхме уцелили... Аз къде чак и стрелях, Jesus. А, има бе, има RPG-та такива, но... по-малко. Ха-ха-ха, супер. Този е по-хитро. Този си има тая кола. Копарай този. Нали знаеш, че имаме такова... И двамата стреляме! Бум, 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 бум! Оооо! Убих го! Уа, това беше епик! Добре, време да им покажем как се прави наистина. Така... Homing... А защо пак го чета бе? Омага, така. Качваме се. Синята кола. До мене е... Кой до мене? Спринта. Абе защо да фак почва това? ОМГ! ОМГ! Това е наистина мега тъпо бе! Защо? А чайте, ние сме от другата страна. Аз съм горе! Брат, просто изчезни от картата. Yes, бе! Easy triple kill, easy win! Добре, трети рунд сега обаче става малко по-трудно, защото те са с човек повече. И реално ще трябва малко да се постараеме. Оп, ето го това хубавото RPG, ето го, ето го, ето го. О, тук има и стики бомбс. Не, това са май Proximity Mines. Oh my god! Брутално! Брутално! Мале, те сега като минат през това... Леле, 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 леле! Спринте, брат! Помогни ми! Не, този да умира! Добре, ето че ни биха един рунд. Време да се стегнем и да им вземе и този. Но видяхте какво става, като са повече хора. Така, бързо трябва да скачваме, че... хората не са се съобразили. О, мага, ние сме трима. Това ще бъде трудно. А двама сме, те са трима. О, боже, уцелиха ме. Края съм рип. О, бо... И не се съм уби! Кой е това? Кой е това? Кой е това? Момент. Искам да видя кой е това. О, фак. Чакайте, спринта не е умрял. А, умрял е някой, добре. О, боже, те от тука мога да стрелят. Бегайте, бе. Това за вас. Чакайте да говорите по-хубаво. Опа. Аре, не! Дръж! Дръж! О, мага, те до тук имат такова. Чакайте, той ми отзад май. А, не, няма. Да фак, то съм уби. Добре, само един остана. Мен няма да сменям колата, рискувам.
Давай спринта кис! Не, не успях. Рип. Виткаме някаква черна кола. Та дали... О, боже, та дали не е на спринта или... е някаква неизползвана. Мале, рискувам, хора. Гледам, няма драски, надявам се да е чисто нова. Защото ако не е рейч, кют после. Леле, спринта го изнесоха. Мен, защитавам те! Горе съм, бич, умри! Самоубий се, давай! Стрелни ме, бе! Стрелни ме, бе! Аре, бе! И хора! Матч! Уинър! И така, хора, както виждате, в момента се намираме в друг LTS, който се намира в затвора. Само се чудя, искам да ви питам защо сте в моето крю, като абсолютно никой не ми приема поканата да играме. В момента сме само аз и Крис и не знам просто. Така. Аз ще се опитам да го торпорираме от тука. Айде бе! Рип спринт. Добре, станахме повече хора вече. Най-накрая, мале. Само не ми казвай, че тия тримата са от мен, аз прикриснява никой. Само не ми казвай това. Защото двама джойнаха само. О, добре. Има някой при него. Само че пак сме с човек повече. Но все тая. Ще гледам да не умирам. Трябва да ги ланшотваме, защото ако не ги ланшотваме, става хард. Така, аз си взема армара, не мисли, че ще ми го вземеш. Бързо, герой, бързо! Дибилак! Дай нагоре, дай, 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 дай. А така. Армър! Ето го! It's mine! А така. Добре, сега трябва да очакваме Twitter са някъде от тази там страна. Хоп! Ай, това отделна сграда ли е? Не, тук има такова. Не, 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 надолу, надолу. Абе да ти фака ми, скачи просто. Момент, те идват зад нас. Идват зад нас. Оооо, спринта ваншот. Рип спринт. Watch out, watch out, watch out, watch out. Уху! Дава ваншот, това беше изи. И хора, спечелиме този рунд, печелиме цялата игра. Проблемът е, че в момента сме 3 на 3, тук ще влезе още един. Ако успеем пак така да ги измамиме като преди, ще ги убиеме много лесно. Я, да ви покажа, ето. 3 на 3 сме. Ами, измамиме ли ги, направо GG. Трябва да се целиме ланшот, иначе става трудно, както казах. Моя герой е нормален. Дай, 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 добре, тези седат в базата, why? Какво мисля, че ние няма да ги ръщаме ли, а? Какво си мислят те, аз обаче не съм малумен. Добре, видях ти кръка мен. Видях ти кръка мен. Ле, ле, някой загина. Двама на един аз не слизам. Двама на един аз няма да слеза. Аз обаче съм... Айде да в главата ти целя! Айде! Дари Криша ме убие! Yes, бе! Уху! Добре, направо ги размазах. Матч уинър, хора, и това ще бъде всичко този клип, надявам се да ви е харесал, ако е така харесало, усетвам коментар и се молите за моят канал, за да ми си за всеки ден, бурчак с мен, ще си имаме следващия клип, чао!